Pane gospodáru, dobro otvo. Od imeta na glavu, isto da kažem če sam mnogo čestila da to dnes. Hopefully, though, we all know what's the reason. I'd like to congratulate Mr. Kao, the team, the players, the coach. Разбира се, всички знаете какво е повода на това събитие. Искам да поздравя всички на първо място отбора, ръководството на ЦСКА, треньорския екип. И разбира се, преди най-вече привържениците на ЦСКА. For us, it's not just, you know, winning the cup. Just a game, just a sport, it's much more. За всички нас това не е просто спортно постижение, това не е само спечелване на клуба. It's the fact of being a fan, of believing something. Това е нещо много повече, това да си привърженик, да вярваш в нещо толкова силно. We in Global, we also tend to believe that we also have fans, our customers, we also have a couple of millions of fans. А ние в Global също имаме няколко милиона фена, това са нашите клиенти. Actually, much more than that. Дори повече от няколко милиона. Unfortunately, not all CSKA fans are Global customers or vice versa, but this can change. За съжаление, може би не всички привърженици на CSKA са клиенти на Global и обратното, но това може да се промени в бъдеще. But seriously, it's the feeling of belonging. You know, believing doing something for a cause, and I don't want to waste your time, but we in Global we believe in such things, and this is why we're doing things that are, you know, over and above, beyond, you know, the expected things, things, you know, for the society, things you have to do with the environment, like Global Green. But this is not the topic, so I'm not going into this detail, just to say that, you know, belonging and believing in something is very important for us in Global. Но ние в Global твърдо вярваме в принадлежността към дадена кауза, дали това е зеления начин на живот, нашата друга кауза, която подкрепяме, но не това е темата на днешното ни събиране. Ние всъщност в Global много се гордеем с това, което правим. We in Global, as the sponsors of CSKA team, we are very proud for what CSKA has achieved. We have to fulfill an obligation, which is to give a check today to the management, the owners of CSKA. We will do this with pleasure. Usually you're not happy when you give money, but today we're happy for giving money. И така, ние днес сме се събрали за един много приятен повод, едно приятно задължение. Обикновено човек, когато раздава пари, не е толкова радостен, но ние в момента сме много горди, че можем да предоставим този, да вършим този чек. We are really happy that we made a small contribution to this big achievement of CSKA. И много се радваме, че сме направили този малък принос към огромното постижение на CSKA. И също така се надяваме, че CSKA ще продължи със своите успешни постижения в предстоящата Лига Европа и в другите мачове от българския шампионат. Благодаря за вниманието. Смятам, че продължим работа с Global, ще влезем успешно и в Шампионската лига, където ще бъде по-добра и успешна нашата работа. Нали? Знак на благодарност на нашата работа с Global ще подарим на твой директор на Global Хари Кочебос, нашата панелка на Ива ЦСКА. И аз искам на първо място да благодаря на Global за подкрепата, която
заедно всички, ръководството, отбора и спонсорите, да се събираме при такива радостни поводи. Благодаря. Благодаря и аз, и сега накрая имаме един специален подарък за Вишнева Луканов, за Кичинянчев, за господин Костадинов, който ще имаме господин Циполш. Благодаря ви много. Ако имате някакви въпроси, заповядайте. Много ме изключи пресадно за това, може да бъде. Очакваният въпрос. All I can say for the time being is that we are happy with what has happened so far with the partnership, the cooperation, the sponsorship between Global and CSKA. За мен мога да кажа, че сме много удовлетворени от нашето спонсорство и партньорство с между CSKA и Global. The teams of both sides are, I wouldn't say negotiations, I would say discussions in good faith. И в момента водим едни разговори с на добра воля. And I think, you know, this discussion will soon come to an end. I'm optimistic, but I cannot make any commitments at this point. And for sure, what I can say is that what CSKA has recently achieved, winning the cup, I mean, is definitely helping things to move forward. И се надявам, че тези дискусии скоро ще приключат успешно. Това, че CSKA спечели Купата на България, е всъщност един голям успех, който ни насърчава. Други въпроси, колеги? Аз имам един въпрос малко по-среден, че в мрежата на Global се появиха един телефони с логото на CSKA. Обаче феновете се оплакват, че бързо се изчерпват и не могат да си намерят. Много се радвам да чуя за този интерес. Тоест радвам се за това, че търсенето надхвърля предлагането. I think without going into too many details, this was an initiative that turned out to be positive, that was appreciated by people that just a couple months. И нека без да се пускам в излишни подробности да кажа, че това беше една инициатива, която беше приветствана от поддръжниците на CSKA. Just to give you the flavor, our mother company, our mother company, Deutsche Telekom, they were very happy when they found out about this initiative and they are, how to say, trying to reapply, to copy in a good sense what we have done, to expand this in other countries. И че нашата фирма майка, която Deutsche Telekom, толкова хареса нашата инициатива, че сега да я приложи в други страни с Свема Бар. All I can say, if indeed there is a demand, there is appreciation, there is supply to customers, we can do more in the future and we can do with even more, how to say, attractive or, how to say, enhanced concepts. И нека да кажа, че след като има такъв интерес от привържениците на CSKA, ние ще продължим с такива инициативи и те ще бъдат още по-привлекателни за привържениците на CSKA.